Искаш ли да си по-още? Естествено. Да, винаги. Здрасти, Мичо, радвам се да видя. Здрасти, господин Трефалов. Много ти благодаря, че съм тук. Добър се, готен се, мотен се. Здравейте, уважаеми зрители. Кукобет, Букобет. Ванка, здрасти, Дебелия, Мебелия. Слабнал съм, не съм ти гал. Аз съм леге... Сега, аз съм легендата Митю Пищова с най-голямата любовна писалка 25 сантиметра. Много обичам женички, менички, ленички, менички, манекенки, майкенки. Корма ги кат, пора ги кат риби, пълна ги кат агнета, магнета. Спал съм, Ванка, спал съм с 3884 жени. Вода ги на барбараси, подпира ги скалата. Половината е дупен жакусто и жасам. Ще издълбай скалата. Накрая скалата вика, Митю, вече си ходя. Благодаря. Искам да ви кажа, че от мен лъже повече Бойко Борисов. Съм много хора питат как съм спал с толкова женички, менички. Много просто. Чакам ги да заспат и ги почвам. Ако не мога тях, почвам мене си, кормя са кът риба, беля са кът краставица, причинявам се, бока, пъжте, насилвам се, щипам се, подскувам се. Скъпи приятели, бедни хора, мои фенове, искам да ви кажа, че ви обичам и съм надарен готин. Тефтереме, жените! Тефтереме, жените! Съсредоточи се. Да. Да, кажи сега. Тефтереме, жените, най-големия в цял Годжи. Знаеш ли какво стихотворение? Тефтереме най-големия цяла България, толкова известен скандален, че дори един странен очилат мъж, кавал някакъв, Патрашков ли беше, Матрашков ли иска да окачи някаква флашка, маска, блашка, няма значение това. какалашка. Толкова много жени има запис. В тефтера си, че веднъж ги показах на моя много голям приятел Стиви Уондър, му ги показах. Да. Той ми вика, толкова много жени не съм виждал никога. Благодаря ви, бакерки. Наскоро получих инфаркт. Стига, бе. Кога, бе? Помня ли как беше? Преряза ме, пресецна ме, бях на кастинг за манекенке. И след кастинга се запознах 4 софиянки, скьорки, мьорки. Цяла вечер забавляваме, бурро. След това дойдоха 4 фигурески, ми вързаха кънките, манките. Накрая дойде националният отбор по хокей, на лед за жени, ми изкриха шайбата, Саша дигна, чака, влеза в милиона стройки, мишки, мелодии, маслави, глеза. Ало! Кой къв този телефон ми е манекенки, слънчице? Какво правиш, миличко? Чакам те, махам те, вече жакузито е пълно мляко, мюсли, мед, вино, чуврица, черпепе, запаля са свещи, мещи, идвайте, мили манекенки, мили слънчица, стой съм уиски, наля са портокали, ягоди, тиква, пъпеш, мъпеш,
Сръкнал съм сметана, кисло мляко, цедеро мляко, даже малко сирене съм напрожил. Чакам да поспортувам. Чакам да ще поспортувам малко, ме хвате за ръката, за главата, за пъмчето, бръкнете малко тук, тама, да потопите във ваната. Айде часът малко се видим. Значи, Слави, вече мечтая, не искам манекенки, искам да се запозная с скромно момиче, ми готви и мотви, да ме извежда насам натам. Кажи сега, ти политик ли си? Ако ви надува главата, политик съм, най-голям политик съм в цяла България. Затова ще се кандидатирам за президент, за депутат, за кмет, за всички политици. Тия кавали ще ги клата като бутилка шампанско, чак до Никоден. Сега така, като вляза в парламента, ще оправя цяла България. Ще помогна на всички бедни, на всички инвалиди, на Снежанка, съмте джуджета. Значи вчера ми извънна баба и вика, Митю, че ти съсипа основното дърво, го съсипа. Викам, как така е мало, какво съм направил? А тя вика, ами тук си дебела, че го щупи. Започвам да си мисля, дали наистина не съм много дебел, защото на коня се снимах, а снимката още не е принтирала.